Здравейте, хора! Чакайте малко. Ето му отново. Този път това видео ще бъде 5 минутки, защото имам задължение и да. Хубаво спинка. Брат, сега какво да кажа на тая? Освен да не ме следи друго, че това очо ми е подозрително. Айде, идвай, бабо. Си гледаме турския сериал. Гледай та. Поби ме, аз и дойдох на гости. Това са... Добре ли е, бабо? Радваш ли се, че ме уби? А? Радваш ли се? Питам те нещо. Радваш ли се? Амаха. Нели... Birdseed. Аз птица ли сама? Аз птица ли съм, за да ми дай за откуска Birdseed? Ужас. Него повече не я стъпат тук. Това е възможно най-грозното място. Дори на бабичка там е по-хубава от нея. Става си. Дистанционно. Бабо! Ти, що крие дистанционното от мен? Ти знаеш, че все пак ще го намери и все пак нещо ще направя, нали? Нали как да не ми оставиш книга за рацето, бе? Бабо! Значи много те мразя, бабо. Не мога да разбераш, ти каза да не ми оставиш книга за рацето и ти ми остави книга за рацето. Толкова ли си проста? Да не разбираш, че не искам да чета са. В смисъл, аз си игра с теб. Това дали не ми да включа. А телевизора е тук. Верно е, не видиме, ама са. Това пак мога. Хора, до съксида, за това приключваме. Чао, хора!